Така, супер. Така, малко стигна екран. На такова екран, за да ме видите, като е малко дранищо, да се обръщате. Защо не знам за кога се обръщате в това. Момента не знам даже дали се вижда, но не се вижда добре. Винаги съм замразила това нещо. Добре, къде трябва да слагам този... Измисля, че трябва да ви местя постоянно, но просто не знам къде да ви сложа. Защото всичко е толкова гадно. И резултата също е гадна. Сега няма да ви харесва. Плюс това, вече добре, така са нещата така. О. Ora sai da tanto bene. Questo non c'è un telefono. Започвам да строя нещо тук къща, като покрива смисъл ще бъде дървото. Добре, нека трябва да се пера малко. Добре. Отказвам да събирам ето тук. И между другото това не беше читване, просто когато го натиснеш ето на мишката, тук е така, ти идва това, което е в инвентара, не може да мърдаш. Добре, готово. Пък даже не било там.
също ще така. Знам, че изобщо не става прелест, ама съжалявам, аз тук не правя за царя къща, пък се правя за себе си тече. За какво са ми тези цветенца изобщо? Ще си така. От мен лично се развих добре. Супер човек. В принцип си подреждам на инвентара, ама в момента малко бързам. До единия клип се качва докато снимам този. И съм на 6 минути, тъй че аз мога да снимам около 15 минути. И не ми е проблем, имам си памет вече за клипа, но не ми е проблем. А пак просто YouTube ми позволява. Добре, така. Знам, че да взема просто. Така аз бързам. Да, това не са. Мога да уча тук. Ето пък. Още мъничко. Ще вляза в минута. Но това пък не е така. Да, ще влязам преместил. И това вече не знам, че пацани. Да преместих ли нещо? Не. Добре, да, забрах, че може би цака няма стена. Нищо ще, сега пак ще стена. И ми трябват факли. На факла ще сложа ето тук някъде, където да огрява навсякъде, а така. Ще долу в коментарите дали се разви хубаво. Пак казвам, според мен лично аз много хубаво се развих. И не го казвам, за да се хваля. Но просто така мисля. Но това го преценявате вие, пък не аз, тъй че... Така прекрасно. Така още по-прекрасно. Тук малко трябва да го увеличим. Винаги ми е било страх да правя такива неща. От такъв вид неща. Така.
Добре. Да вземем тип. И оп. И първо, правим тези неща. И ако може да ги изтръгваме. И ако може да не чупим това, което не е озряло още. И ако може по-малко зранца да ми дадеш, човек. Ще бъде хубаво, човек. Не! Турча падна. Моля те. Така. Хайде дай. И ми стигна за такос. То ще бъде... Чакай малко това какво е. Тиквени семена, тиквата расте на там, тъй че... Тъкмо. Какво? Аха. Трябва това. Така. Така. Какво да правя? Чакай, врата. Трябва да направя още един чест. Знам, че мога и с shift, но... Аз да не съм санд, че да сложа толкова много върти. Много малко повисение се получи. Може да се малко странно. Може сега ви казвам, но... Какво се прави? Тежко е прянка. Не знам. Добре. Това не знам дали е готово, надявам се. Готово е. Ау. Ехе, захар. Като не знам какво да правя. Гладна съм, нищо. Добре хора, това беше всичко от този клип. Довиждане и чао!